Гледате Здравей България, сутрешния блок на Нова телевизия. Професор Юлиан Вучков с тема залповете на чалгата или кръчмарските изцепки. Аз смятам, че Нико Топарев е един от интелигентните ни продуценти. Харесах, например, много танцовото му шоу по BTV. Dancing Stars. Да, точно така. Мисля, че и неговия главен редактор Иво Николов също не е прост човек. Иво Николов, точно така. Ники Николов не Иво? Добре, нека да е Ники Николов. Да, това са хора интелигентни и толкова повече се очудвам, че могат да ни предложат толкова примитивен, отдавна изчерпан и бих казал напълно безсмислен вариант на Big Brother. Чудя се сега какво хубаво ще научат от него децата, за които той събира пари. На език ли, на поведение или на благоприличие, или на хармония, или на красота ли. Събрани са механично хора, които се надуват като пуеци и се мутаят в една къща, не като в къща, а сякаш са на женския пазар или на кръвопролитен боксов матч. Няма да кажа как изглежда, защото те не са облечени, са безвкусно навлечени с първото, което е паднало от закачалките на апартамента им. Абе, чакай бе, дами, взимате много пари, може да не е по 100 000 лева, може да е 10 000, ама малко уважавайте публиката, бе. Ма погледни се в огледалото и виж дали приличаш на вампир или приличаш на някакъв нормален човек. Виж, в това отношение браво, че участва Гала и Кошлуков. Те са винаги изискани, винаги елегантно облечени. Гала е човек, който стои хубаво навсякъде. Тя е родена в телевизията, т.е. за телевизията. Ама какво да направи тая жена с тия бъши бузуци? Как може да неутрализира впечатлението от тях? Първо ще кажа, че вашия любим водещ Кънчев, Ники, ако не се лъжа, и този път се перчи и се надува като кукуригаш фуклю. Не мога да разбера откъде това огромно самочувствие. Нито има голяма култура, нито има някакви натрупвания сериозни. Всичко му се приготвя предварително от тия, които знаят, когато се провежда предаването. Но точка по този въпрос трябва да ви кажа, че той е Big Brother и както и другите са направо удавени от празнословие. Никога няма да забравя маймунясването и лигавенето на Мариновото совче и на Дачко. Ама тая жена говори като разпрана, бе. Ама тя не приказва само когато е на заболекар, бе. Ама той не подскача, по-скоро пристъпва умопомрачително подернее. Сигурно е голяма хиена в леглото. Дачко. Сигурно е голяма хиена в леглото. Блазяма, ама не му завиждам, защото лично аз, ако тя ми се нахвърли, може и да ме разглуби. Да минем сега към този Тодор Славков, така. Той се държи първо като световен шампион и мре да повярваме, че е страшно умен, а всъщност си пада по лапането, по пиенето и по разгащането. Сега тая наша Кристина, либийската сестричка, много, но и напразно гледа да изглежда добра, но очите й са пълни с отровата на ненаситността. А нашата Аня Пенчева, какво да кажа за нея? Тя вири, носи, развява байрака, ме откачила от своята любов към нея самата, за съжаление. На всичкото отгоре тук се е пробутала и последната мис България, пернишката мис България. Тя има първо лице като превтасала питка. Това е едно. И второ, няма страшно, ако си грозен, няма страшно. Но е много страшно, когато вампир е мис красота. Това вече е падение и бих казал просто люто заблуждение. Сега няма да кажа какъв е езикът. Той е така изцяло затънал в този изтъркан ашлашки речник с свирепото блещене и с, разбира се, гърленото говорене, така, нали, да изглежда всичкото по-така тежкарски и да ни впечатли от пръв поглед. Сега и освен това друго трябва да ти кажа. Ура! Драги ми зрители, ура наистина! Нашите певачки и по-малко актриси вече ни плашат с силиконови цици като атомни бомби.
А да не говорим за забавното пеене, за забавната музика. Това пеене вече е направо, ще ви кажа, то се е превърнало в едно юнашко реване и в касапско дране на гласа. И като прибавите към това просташките текстове на битова основа, то вече направо ти се повръща ни повече, ни по-малко. Според нашите телевизии, искам това да кажа, в България има поне 10 000 звезди във всички области на художествената култура. Аз се кълна, че ако 10 има звезди големи наистина в цялата ни сегашна художествена култура, ще се казвам не Юлиан, а Хасан, макар че хич не обичам потурчването. И сега да мина нататък за благотворителността, вече почти към края, дет се казва, за мен е благотворителността е нещо като фалшивото пеене и като образец за демагогия и за лицемерие. Първо искам да се запомни, че много от благотворителите и благодетелите в България подаряват 100 000 пъти по-малко, отколкото крадат, отколкото трупат имоти и милиони за 100 години напред. Това е едно. Второ, благотворителността, тя е лъскава опаковка на нищото. Тя е продукт на буржуазното самоизтъкване. Аз бих казал, че благотворителността е театрално поднесена милостиня не за лечение, а само за утешение на страдащите. Защото бедните труженици, разбира се, те се нуждаят горките не от еднократно или двукратно потупване по рамото с една банкнотка в ръката, а те се нуждаят от постоянна материална осигуреност. За това, драги ми, или по-точно не драги ми чорбаджии, спрете да им пробутвате остатъците от вашето пренасищане и се погрижете те да имат по-високи хонорари, пенсии и заплати. Сега като казвам всичко това, искам да кажа, което е изключително важно, че Big Brother това е част от нова телевизия. Аз бих казал, че това предаване е изтъркано и напълно неспасяемо от всякаква гледна точка и словесна и зрелищна. Това предаване стои далече под много увлекателната, много разнообразната и много гледаната нова телевизия, в която аз лично участвам с удоволствие и с уважение, защото има поне 5-6 предавания, които заслужават внимание. И набързо да кажа, това е на първо място Здравей България, може би най-гледаното. Това е на гала предаването, уютно, приятно, мило, така малко сантиментално, малко закачливо. Това е чудесното стоене на Ники Дойнов в неговото представяне, доброто представяне на календар на колегата Филипов. Имате хубави западни филми, за разлика от други телевизии, където има само чалгаджийски филми и само идиотски криминалета. Така че телевизията не се е посрамила с това предаване, но искам да кажа все пак, че без критика няма развитие. Трябва да имаме не само похвали за наистина стойностното, но трябва да имаме и препоръки, трябва да имаме някакви забележки. Не защото непременно трябва да ги има, а защото явления като Big Brother вече отдавна отвращават много по-голямата част от публиката, отколкото тая, която мре да гледа Big Brother и която не се вдъхновява от гледаното, а направо вампирясва и се видеотява. Това е, което искам да кажа.